Какво ни предвещава настъпващата 2023 година и кои са основните астротенденции за годината? В ръцете си държа поредната прогноза на Гал Сасон за едната година, която според него ще бъде година на трансформация и съдбоносни събития. В нея ще откриете какво предвещават предстоящите грандиозни транзити на тежките планети Плутон и Сатурн, както и кои са важните дати за всеки от месеците. Включено е подробно описание на основните астротенденции за годината, като са конкретизирани за 12-те зодиакални знака. Всеки обзор на основните насоки, упорни точки и тенденции в движението на планетите е трансформиран в съвети и препоръки за здравето, взаимоотношенията и връзките, кариерата и личностното израстване. Главите за знаците са ясно структурирани по месеци, а новият графичен символ бързо ориентира към конкретни препоръки, упражнения и техники. Какво се случва във всяка от 12-те му зодиакални ленти? Ще откриете в астрологична прогноза 2023 на космическият навигатор Гал Сасон.